скъпи, престижни, бързи и даже екзотични. Те са всичко друго, но не и обикновени. За тях има собствена категория. Суперкули. От понеделник до петък в 19 часа. Само по BTV Action. Успееш ли веднъж? Немислима мисия. Изведнъж разбираш, че си част от по-голям план. От изпълнителния продуцент Джей Джей Ейбрамс. Революция. Сезон 2. От понеделник до петък в 18 часа по BTV Action. BTV Action. Повече от емоция.